Преминаваме към стъпка 3 – поддържането на баланс между измиванията. За да не позволяваме на скалпа отново да влезе в онзи стресиращ режим на защитно омазняване, използваме хидролат билков баланс. Важно е да отбележа, че това изобщо не е мазно масло, а лека водна дестилация на билки като розмарин и коприва. Той се пръска лесно, хидратира кожата, регулира себума и поддържа микробиома на скалпа напълно здрав всеки божи ден, без абсолютно никакво утежняване на косата. И накрая стигаме до стъпка 4 – грижата за дължините. Трябва да запомним едно основно правило. Шампуанът е за скалпа. Дължините обаче имат нужда от съвсем различен подход. Затова нанасяме балсам косата на Вероника стриктно и само от ушите надолу. Оризовият протеин в него прекрасно заглажда косама и предотвратява накъсването, като същевременно остава скалпа чист и ненатоварен. И така, след като вече знаете огромната разлика между естествената мазнина и жаждата на кожата за вода, остава един важен въпрос. Следващият път, когато избирате грижа за косата си, ще изберете продукт, който просто маскира симптомите или такъв, който реално възстановява баланса отвътре навън. Живица.